Два бейсболни отбора сравняват броя на феновете си, които са присъствали на последните им мачове. Присъстващи на мача на Stanleyville Sliders са 12 896 фена. Присъстващи на мача на Benson Bats са 12 901 фена. Кой отбор е имал повече фенове на своя мач? Спри видеото на пауза и виж дали можеш да намериш това. Сега нека го решим заедно. Stanleyville Sliders. Казано ни е, че на мача на Stanleyville Sliders е имало 12 896. Като има причина, поради която го пише толкова едро. Ето там. И след това виждаме, че на мача на Benson Bats е имало 12 901. 12 901. Начинът, по който искам да сравня числата, е първо да мина през цифрите от най-големия ред и да ги сравня. Да видим сега. И двете числа имат една десетохиляда. Така че имат еднакъв брой десетохиляди. Имат и еднакъв брой хиляди. Но когато стигнем до стотиците, забележи, че Benson Bats имат повече стотици. От Stanleyville Sliders. Позицията на десетиците и единиците е без значение, щом има повече стотици тук. Следователно при Benson Bats е по-голямото число. Значи, кой отбор има повече фенове на мача си? Benson Bats. Да повторим. Започнахме от най-големия ред. Започнах с десетохилядите, те бяха еднакви, след това преминах на следващата позиция, след това преминах на следващата и тук на позицията на стотиците Benson Bats имат повече. Следователно знам, че Benson Bats имат повече фенове от Stanleyville Sliders. Мога да го напиша като 12901 е по-голямо от... Винаги помни знака. Като си кажеш, че той се отваря към по-голямата стойност. Така че това ще бъде по-голямо от 12896. Помисли върху това. Просто продължи да броиш. 12896, 897, 98, 99, 900 и след това 12901. Добре, нека решим още един пример. Таблицата показва теглото на различни животни в зоологическата градина. Подреди животните от най-лекото към най-тежкото. Най-лекото животно трябва да е най-отгоре в списъка. Виждаш тук, че са ни дадени тези три животни. И ако решаваш това упражнение в Кан Академията, ще можеш да щакнеш върху тези и да ги преместиш наоколо, но аз просто копирах картинката от упражнението. Така че нека просто помислим върху тези тегла, нека направим същото нещо. Нека първо разгледаме. Всъщност при видеото на пауза и се опитай да решиш самостоятелно. Ако първо разгледаме позицията на хилядите, не забравяй, че започваме от най-големия ред, така че позицията на хилядите всички те имат точно по 2000. Така че сега се преместваме към позицията на стотиците, бялата мечка и крокодилът. Имат по 2 стотици, но жирафът има само една стотица. Така че жирафът е най-лекият. Не забравяй, че подреждаме от най-лекото към най-тежкото, защото това има най-малък брой стотици. Всички те имат еднакъв брой хиляди, след това се придвижваме с една позиция надясно към стотиците и жирафът има най-малък брой стотици. Така че жирафът ще бъде най-лекото животно. Нека разгледаме сега бялата мечка и крокодила. Те имат еднакъв брой хиляди и еднакъв брой стотици. Имат еднакъв брой десетици, но виж, че бялата мечка има повече единици от крокодила. Така че бялата мечка е по-тежка. Следователно крокодила е следващия. Той е следващия по-тежък или следващия по-лек. Крокодилът. И накрая най-тежка е бялата мечка. Бялата мечка. Сега още веднъж започваш от най-големия ред и сравняваш. Те са еднакви. След това отиваш тук. О, има разлика, така че няма значение какво става с десетиците и единиците, защото има по-малко стотици от тези тук. Така че, ако можехме да ги преместим, ще поставиш жирафа пръв и след това ще поставиш крокодила. И накрая бялата мечка ще остане последна, така че всъщност просто трябва да размениш тези две ето тук. Нека решим още една. Много е забавно. Добре. Нека превърти малко надолу. Спри видеото сега и виж дали можеш да го решиш сам. Таблицата показва надморската височина на три планини в Северна Америка. Аби се опитва да познае надморската височина на връх Юниверсити. Тя знае, че той е по-висок от планината Масив, но не е толкова висок, колкото планината Алвърстоун, така че той се намира между планината Алвърстоун и планината Масив. Т.е. точно тук, по-висок от планината Масив, но не колкото планината Алвърстоун. Добре. Попълни празното поле с надморската височина, която Аби трябва да предположи за връх Юниверсити. Въведи като решение цяло число, просто трябва да помислим малко, кое е по-голямо 14 628.
и е по-малко от 14500. Една от възможностите е просто да добавим едно към планината масив. Така че една от възможностите е 14629. Това би било по-високо от планината масив, но не колкото планината Алвърстоун. Дори да има повече единици от планината масив, всичко останало е същото. Има по-малко стотици от планината Алвърстоун и това може би е отговора. Бихте могли да запишете 14429, също и 14430 и можем да продължим чак до 14499. От нас иска да въведем решение, което да е цяло число, така че всяко от тези може да бъде приемлив отговор.